Темата през тези седмици е горчивите води на живота, а беседата ни днес е озаглавена Смърт преди Възкресение. Тя е основана върху едно преживяване на израелтяните в пустинята, когато стигнали до извора Мера и открили, че водата е горчива и не става за пиене. Спомняте си, че 3 дни преди това те бяха преживели огромно избавление, като преминаха през Червеното море като по сухо. Казах ви, че в живота на почти всеки от нас идва горчив извор. Място на горчиво разочарование, където нещо, което блести и свети и изглежда толкова прекрасно, всъщност се оказва, че не е това, за което сме го мислили. Това може да е разбит брак, провал в бизнеса, срив в здравето и разочарование от човешки лидер. И в процеса на изучаване видяхме, че тази случка в историята на Израел, този горчив извор, е бил в Божията програма за Израел. И аз вярвам, че това може да се случи в живота на всеки един от нас. Бог позволява да стигнем до горчивия извор, понеже има някаква цел. След това, когато той осъществи целта си, горчивото чрез свръхестественото слово на Бога се превръща в сладко. Ако откликнем по правилния начин на Божието действие, толкова е важно да реагираме по правилния начин. Днес ще дам израз на тази жизнено важна истина от живота ни в един всеохватен принцип, който действа във всяка област от живота. Всъщност, бих казал, че Бог е вградил този принцип в действието на цялата Вселена. Имам предвид 2 пасажа конкретно, в които той е изложен. Първият е в Стария Завет. Вторият, който ще разгледаме по-късно, се намира в Новия. Първо ще погледнем пасажа в Стария Завет. Той се намира в Осия, глава 2, стихове от 14 до 16. Това е един пророчески пасаж, който вярвам, че се изпълнява в наши дни. Той е обещанието на Бога да възстанови Неговият народ, Израел. Да ги възстанови за себе си, да ги възстанови в благоволенията, които има за тях, да ги възстанови в земята им. И от тук в Осия той описва начина, по който ще изработи това възстановяване. Искам да слушате внимателно, защото както толкова често се случва, начинът, по който Бог върши нещата, не е начинът, по който ти и аз очакваме той да ги извърши. Затова трябва да внимаваме, да не пропуснем онова, което Бог върши. Ето какво казва Господ във връзка с възстановяването на Израел в Осия 2, 14-16. Но ето, аз ще я привлека и като я заведа в пустинята, ще й говоря по сърцето й. Вижте, понякога Бог ни привлича. Тази дума на еврейски език е твърде мистична. Съдържа мисълта, че някак си се занимава с нас по начин, който не разбираме напълно и все пак се чувстваме привлечени. Той казва, ще я заведа в пустинята. Пустинята по принцип не е място на богословение и ще й говоря по сърцето й. Вижте, не винаги е възможно Бог да говори на сърцето ни. Понякога нашето сърце е затворено. Понякога ние не откликваме. Затова Бог трябва да работи в живота ни и да ни въведе в разни ситуации, подобни на тази на Израел в пустинята, където да може да говори на сърцето ни. И веднъж, щом е хванал вниманието й, ето какво казва. И още оттам ще й дам ханаанските лозя и долината Ахор за врата на надежда. Трябва да знаете, че на еврейски език думата Ахор означава беда, смущение. Ще превърна долината на смущението във врата на надеждата. Фразата врата на надеждата на еврейски е Петах Тиква и едно от главните предгради на Тел-Авив днес носи това име. Но е взета от този пасаж в Осия. Там тя ще се отзове както в дните на младостта си и както в деня, когато възлезе из египетската земя. Сигурно забелязахте по-рано в историята на горчивия извор, как Мириам и всички други жени запяли там на бреговете на Червеното море. Бог казва, ще й върна песента. Вероятно сега говоря на някои хора, които са загубили песента си. Мисля, че е трагично един християнин да загуби песента си. Ти си свикнал да имаш песен в сърцето си. Свикнал си да хвалиш Господа толкова свободно и спонтанно. А сега има някаква тежест, има съмнение. Има някакво чувство на отхвърляне. Бог иска да ти върне песента. В оня ден Господ казва, ще ме наричаш мъж ми и няма да ме наричаш вече Ваал ми. Вижте, в Стария Завет отношенията на Израел с Господа са били като брачни взаимоотношения, но те са го познавали като Ваал, като Господар. Това са взаимоотношения, които не са истински основани на сърдечно посвещение, на дълбока лична любов. Но Бог казва, че когато ти възстанови, ти вече няма да се върнеш на старото ниво на откровение, а ще бъдеш върнат на едно по-високо откровение. Няма да просто да го наричаш Господарю мой, а ще го наричаш мъж ми. Това е много интимна дума на еврейски език. Ще ти се открия в нова светлина.
ще ти се открие като един, който те обича, както един съпруг обича своята съпруга. Това е едно откровение на любов, на дълбока нежност. И така, виждате, че Божията цел, когато се е занимавал с Израел, е била да ги доведе до едно ново откровение за себе си. Когато видя в историята цялата безкрайна мъдрост и търпение на Бога, които Той е простирал към Израел и все още простира, добивам огромен кураж за моя живот. Смятам, че ако Бог е толкова търпелив с една нация, то Той може да бъде търпелив и с мен. И дори да трябва да премина през долината на смущението, ако продължа, ако устоя, ако не се откажа, не се върна, не възроптая, не започна да се оплаквам, тогава долината на смущението ще стане за мене, както за Израел, врата на надежда. Врата, която ме води към ново и по-дълбоко и по-пълно откровение за Господа. Откровение за Неговата любов и състрадание и нежност. Понякога знаете, че само в периоди на скръб можем истински да оценим съчувствието и нежността. Ако сте в горчив извор, имайте предвид, че от този горчив извор Бог ще ви разкрие себе си, ако му позволите да говори на сърцето ви. Сега искам да илюстрирам същия принцип на Божиите дела от един пасаж в Новия Завет, в посланията на Павел. Там, където Павел пише по много личен начин за преживяванията, през които самия той е преминал. Много тежки, трудни преживявания. Пасажът се намира във 2 Коринтини, глава 1, стихове от 8 до 10. Защото желаем да знаете, братя, за скръбта, която ни сполетява в Азия, че се оттеготихме чрезмерно вън от силата си, така щото отчаяхме се дори за живота си. Даже и ние сами счетохме, че бяхме приели смъртна присъда в себе си, за да не уповаваме на себе си, но на Бога, който възкресява мъртвите. И Той ни избави от толкова близка смърт и още избавя и надявам се на Него, че пак ще ни избави. Тук говори един човек от личен опит. Той казва, бяхме под такъв натиск, че се отчаяхме дори за живота си. Беше далеч над нашите способности да понасеме. Предполагате ли, че Павел е бил извън волята на Бога в тази ситуация? От никъде не личи. Той е бил в пълната воля на Бога, вършил е Божията цел. Бог го е употребявал. И все пак, Бог му позволил да попадне в тази ситуация на огромен натиск, където сякаш животът му е бил изцеден. Някога чувствали ли сте се така? Някога мислили ли сте си? Не мога да направя нито крачка повече. Не мога да понеса нито грам повече. Боже, защо позволи всичко това? Павел и много други слуги на Господа са минали оттам преди тебе. И е имало причина. Божията причина е изложена от Павел, за да не уповаваме на себе си, но на Бога, който възкресява мъртвите. Виждате, Бог иска да ни доведе до мястото, където сме на края на увереността в самите себе си. Стигнали сме абсолютния лимит на знанията си, на опита си, на силите си, на способностите си. Навлезли сме в преживяване на смъртта и от тази смърт Бог се намесва свръхестествено, за да ни възкреси на далеч по-високо ниво от това, в което сме живели преди да преживеем смъртта. И виждате, Бог винаги ни води нагоре. Той ни води напред, но ако ще преживеем възкресение, трябва преди това да ни преведе през смърт. Лично съм преживял това в своя живот и си спомням как виках към Бога и казвах: Боже, защо благославяш само нещата, които първо умират и след това ги възкресяваш? И почувствах, че Бог ми даде този простичък отговор. Той ми каза: защото когато ми позволиш да възкреся нещо, аз го възкресявам във вида, в който искам то да бъде. И така, ако в момента сте в изпитание, което ви води в смърт, помнете, има възкресение. Помнете, има ново откровение от Бога. Много по-пълно и по-дълбоко познаване на Бога, ако просто се държите и му се доверите и му вярвате. Времето ни за днес изтече. Отново ще сме с вас през следващите седмици. Тогава ще споделя с вас друга полезна и вдъхновяваща тема от Божието Слово. Ако тази сутрин си се събудил, скъпи слушателю, и няма защо да станеш от леглото, чудиш се как ще изкараш още един ден. Риташ кучето, не се усмихваш. Търсиш виновен за провалите си. Моля те, спри за момент и чуй тези думи. Мнозина са били като теб, докато Господ Исус не е дошъл в живота им и не го е променил радикално. Сега християните делят живота си на две части. Преди Христос и след Христос.
Най-голямата радост идва от факта, че Бог ни приема като свои синове и дъщери и ни дава вечен живот. При Него няма сираци или изоставени. Исус казва: който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. В Исус има надежда, има мир, има сигурност, има обич. Ако викът на сърцето ти днес е за помощ и избавление, този адресът. Извикай: Исусе, аз съм грешник. Моля те, спаси ме. Ти за това си умрял на кръста и възкръснал. Избави ме, помогни ми, сам не мога. Ако си казал това от сърце, милостивият Господ те чува и ще влезе в сърцето ти. Пред теб има бъдеще и надежда. Отнес ти и Бог тръгвате заедно. Така, специалното предложение на издателство DPM за тази седмица е книгата на Дерек Принс «Благодата на предаването». Тази книга ще ви помогне напълно да разберете истините, които той споделя с вас. Освен това, пълната серия от проповеди на тема «Горчивите води на живота» се предлага и на аудиокасет.